аз съм Настас Станев и това е следващия епизод на Терария. И някой ми пише по скайп. О, добре, отпочиваш. Сега, и сега ще бием окото на Бадудо. Йо. О, добре, още не мога да го спълна. Така. Все още. Аз ще бия скелетрон, да. Да, той е много по-развит от мен. Ти имаш повече дефенс. Да, аз имам 27 дефенс, той има 23 дефенс. И две. И 2. Аре бе, това още не иска да се призове. Добре, ще изчакам още малко и ще го призвам вече. Така, вече мога ли? Не, айди бе. Човек, това сте заредили, бе. Чакайте. Така, добре. Така вече е малко по-добре. Yes, ето. И сега, хора. Петър ми влезе в реката. Да, правим по едно демиче, е ляче такова. По едно... Докато натъпи Ктулу. Добре, той бос е супер лесен. А? Аз мисля, че това превръща нещата в гора пустинизъм. Отиди по топък. Yes, right. Отиди по топък. Още един лобък. Още един лобък. Yes. И сега ще го бием с различни оръжия. Сега с меча. Цак. Вали дъжд. И сега почвам превързящата фаза. Ще видим място. Сега пък като е в преобразящата фаза, знаеш колко ме бил, е? Да, много бил. 9 7 Да, и аз това 6 Морската 11! What the fuck, човек? С тая броня да ми бие 11. Това не е библейско. О, не, ударим се. Колкото се сълзи. Хил и да го биваме. Да се приключваме. Хайде, замина си. Замина. И мина. Абе, пак ли това, бе? Омага, аз вече го имам това един път. Тъпо. Къде си коца? И хора, това беше от клипа. Надявам се да ви е харесало как убивам окото на Катузу. И почти веднага сме това ще снимам клип как убива скелетрон. Да, ще се пробвам. И да, хора, чао, до нови срещи. Чао от мен и чао от Галин.